Според апелативните магистрати, увеличеното и наложено най-тежко общо наказание 25 години лишаване от свобода отговаря на изключително високата степен на обществена опасност на деянието и на самия деец. Като отекчаващо отговорността обстоятелство, магистратите приемат, че момиченцето било силно привързано към подсъдимия и изпитвало към него обич. Родителите й също били близки с Хасан. Имали му доверие, тъй като им е племенник. Делото протече пред Кърджалийският окръжен съд по реда на съкратеното съдебно следствие, след като подсъдимият призна изцяло фактите по обвинението. Поради това, първоначално определеното наказание до животен затвор е заменено с лишаване от свобода, съгласно задължителното изискване на закона в тези случаи, подчертаха апелативните съдии. Отделно Хасан е осъден да заплати по 150 000 лева обезщетение на родителите на момиченцето и 100 000 лева на нейната баба за претърпените неимуществени вреди. Решението на апелативният съд подлежи на обжалване и протест пред Върховен касационен съд.